Имало едно време една коза с три козлета. С голямото и средното трудно се излизало на глава. Били палави и вироглави, а най-малкото било кротко и разумно. Та нали и ръката има пет пръста, но един с друг не си приличат. Веднъж, когато козлетата си играели, майката ги повикала и им казала: «Мили мамини дечица, аз отивам в гората за храна. Вие заключете вратата след мен, бъдете послушни и не отваряйте. Когато се върна, за да ме познаете, ще ви кажа: мили мамини козлета, вратата ми отворете, че мама ви носи тревица в устица, прясно мляко в боски, на гърба солчица, в копица брашанце, а под мишка листенца». Чухте ли какво ви казах? «Да, мамичко», отговорили козлетата. «Да имам ли доверие във вас?» «Бъди спокойна, мамичко», отговорили в надпревара двете по-големи козлета. «Ние сме примерни деца и каквото кажем, казано бива. Щом е така, елате мама да ви целуне, Бог да ви пази от зло и бъдете здрави». «Добър път, мамичко», казало с насълзени очи най-малкото козле, «да ти помогне Бог да се върнеш здрава и да ни донесеш повечко храна». Козата тръгнала, а козлетата затворили вратата и дръпнали резето. Но старите хора казват, че и стените имат уши, а прозорците – очи. Един вълк, разбойник. И знаете ли кой? Самия кум на козата, притаен зад стената на къщичката, чул целия разговор. Той отдавна дебнил случай да изяде козлетата. «Прекрасно», рекал си той. «Сега му е времето. Ако сглупят да отворят вратата, мои ще са. Ще ги удера и ще ги изхрускам». Речено, сторено. Промъкнал се кумчо вълчо до вратата и започнал: «Мили мамини козлета, вратата ми отворете, че мама ви носи тревица в устица, прясно мляко в боски, на гърба солчица, в копица брашенце, а под мишка листенца». «Хайде, бързо отворете, мили мамини деца!» «Хей, братчета», казало най-голямото козле, «тичайте да отворите вратата, че мама идва!» «Тежко ни», извикало най-малкото козле, «ако направим тази глупост да отворим! Това не е мама! Аз я познавам по гласа! Нейният глас не е дебел и дрезгав, а нежен и приятен!» Като чул кумчо вълчо тези думи, отишъл при един железар и го накарал да му изпили езика и зъбите, за да изтъни гласа си. После се върнал и отново започнал: «Мили мамини козлета, вратата ми отворете!» «Ето, виждате ли», казало голямото козле, «защо ли се водя по вашия ум? Не била та не била мама, кой друг може да бъде? И аз имам уши, отивам да я отворя». «Батко, батко», рекло пак най-малкото козле, «послушай мен, може и друг да дойде и да каже: отворете, отворете, че иде леля ви. Веднага ли ще се затичате да отворите? Нали знаете, че леля е умряла още по времето на белите вълци и че от нея горката само кости са останали?» «Да, значи не е добро това, което казвам аз, така ли?» запитало сърдито най-голямото козле. «Злото в света е от тогава, от когато яйцето започнало да учи кокошката. Ако слушам вас, цял ден ще държим мама отвън. Отивам да отворя». Тогава най-малкото козле бързо се свряло в огнището, подпряло задните си крачета на печката, пъхнало нос в саждите на комина и се притаило, треперило като лист от страх. Но нали и страхът е от рая излязал? Средното се мушнало под нощвите, свило се на кълбо и онемяло от оплаха. Малко срамно, но най-голямото козле застанало зад вратата и си подвоумило. Дали да дръпне резето или не? Накрая го дръпнало. И що да види? Ала нямало време да гледа. Очите на вълка святкали от глад, острите му зъби тракали страшно. На бърза ръка той сграбил козлето за врата, откъснал му главата и го изхрускал толкова бързо и така лакомо, че едва му се опряло на единия кътник. После започнал да се облизва
и да се оглежда. Накрая рекал: «Дали ми се е сторило? Не чух ли повече гощета? Що за шега? Като че ли в дън земя потънаха? Къде ли са? Къде ли се крият?» Огледал той всички ъгли, но напразно. От козлетата и диря нямало. «Бре, много чудно! Я да си почина малко!» Като казал това, той приклекнал тежко и се отпуснал върху нощвите. А когато седнал, не знам как станало, дали нощвите пропукали или кумчо вълчо кихнал, но скритото козле не се стърпяло и казало: «На здраве, кумчо вълчо!» «А, ти ли си, ти ли си? Тук ли си ми било? Я ела при кумчо да те цунка!» Подигнал лекичко коритото, пипнал козлето за ушите, одрал го и набързо го изгълтал. Нищо не останало от него. Както казва поговорката, всеки от ума си пати. Повъртял се кумчо из стаята, дано намери още нещо за хапване. Но послушното козле се спотайвало в комина и мълчало като риба. Като разбрал, че търси напразно, вълкът намислил друго. Сложил на прозорица озъбените главички на козленцата, които отдалеч изглеждали като усмихнати, а стените намазал с кръв, за да ядоса още повече козата, и си тръгнал. Щом разбойника си отишъл, най-малкото козле се измъкнало бързо из комина и добре залостило вратата. После започнало да плаче и да оплаква жално братчетата си. «Мили мои братчета, ако не бяхте повярвали на вълка, сега щяхте живи да бъдете. А горката мама дори не знае каква беля я е сполетяла». И плакало козлето, плакало, докато отмаляло. Но с какво можело да помогне? То нямало никаква вина. А те каквото потърсили, той и намерили. Докато най-малкото козле се вайкало, козата се върнала запахтяна от умора и от тежкия товар. Тя отдалеч забелязала усмихнатите на прозореца главички. «Ненагледни мамини дечица, с каква радост ме чакат, как ми се усмихват! Момчета, синчета, гиздави козлета!» Голяма била радостта й, но като се приближила до къщичката, що да види? Ледени тръпки я пронизали, краката й се подкосили, погледа й потъмнял и цялото й тяло се разтреперило. Не вещаяло добро онова, което виждала, и тя все повече се приближавала към къщичката. Може пък, рекла си козата, да се лъжа. И щом стигнала, започнала: «Мили мамини козлета, вратата ми отворете, че мама ви носи тревица в устица, прясно мляко в боски, на гърба с очица, в копица брашанце, а под мишка листенца». Тогава най-малкото козле, което сега било най-голямото, скочило пъргаво и отворило вратата. После се хвърлило на врата на майка си, заплакало горко и заразказвало: «Майчице, майчице, каква страшна беда ни сполетя! Огън се изсипа върху главите ни!» Козата се огледала с широко отворени очи и от оплаха замръзнала на мястото си. Но после се съвзела и попитала: «Какво се случи тук, чедо? Какво се случи ли? Ами скоро след като ти излезе, някой почука на вратата и рече: „Мили мамини козлета, вратата ми отворете“. И голямото ми братче, глупово и непослушно каквото си беше, изтича към вратата да отвори. И тогава аз се скрих бързо в огнището, средното ми братче под нощвите, а голямото, както ти казах вече, застана безгрижно зад вратата и дръпна резето. И после, ох, страшно беше, майко, на прага застана нашия кръстник и твой приятел, кумчо Вълчо. Кой? Моят кум ли, който ми се закле в собствената си козина, че никога няма да плаши децата ми? Да, майко, той. Изплаши ги до смърт. О, ще го науча аз него. Какво си мисли той, че като съм сирота вдовица с дребни дечица, може да се подиграва с мене и от вас пастърма да прави? Няма на този свят зло без отплата. Негодник и подлец е той.
Почакай, кумчо, ще ми заплатиш и много ще съжаляваш за стореното, тъй да знаеш. Ох, майчице, казало козлето, по-добре примълчи и нека Бог да го съди. С лошия не се захващай, защото не те чака добро. Не, мила рожбо, Бог е високо, цар е далеко, а ти, детето ми, запомни какво ти казвам. Ако още веднъж се опита да помириш е насам, ще има да пати. Никому нищо не казвай, за да не стигне до ушите му. И от тогава тя дебнила случай да върни със същата мярка на кума си. Мислила и размислила, що да стори и направи. Аха, казала си един ден, намерих кумчо и глас за твоя кожух. Такова чудо ще ти скроя, че звезди посред бял ден ще видиш. Близо до къщичката й имало дълбока яма. В тази яма била надеждата на козата. В нея ще ти тикна вълчо. Я да не се бавя повече. Започвай, комице, че вълчо ти отвори работа, си рекла козата. И като казала това, припасала престилка, запретнала ръкави, раздухала огъня и започнала да готви. Приготвила сърми, разточила баница, изпържила риба, замесила козунаци и още много други лакомства. После напълнила ямата с жарава и гнили дървета, за да се разгаря бавно огънят. Покрила леко ямата с суха вършина, нахвърлила върху нея листа, върху листата пръст, а най-отгоре послала рогоска. После направила специално восъчно столче за вълка. Оставила ястията да къкрят на огъня и отишла в гората да търси кума си, за да го покани на помен. Дълго обикаляла тя из гората, докато най-после стигнала до дълбок, тъмен и глух дол. И тук срещнала вълка. Здравей, кумице, е казал вълкът. Какъв вятър те води насам? Здрав да си, кумчо. Нали знаеш, че нуждата ти води понякога и там, където никъде, никак не ти се ходи? Не знам кой е влязал в къщичката ми, когато ме е нямало, но много злини ми е направил. Какви злини, мила кумице? Заварил козлетата ми сами и ги изял. Сърцето ми се къса от мъка. Вдовица да не си на този свят. Що думаш, кумице? Сега и да думам, и да не думам е все едно. Те маничките отидаха на небето, а наш дълг е да се погрижим за душите им. Ето защо правя помен, колкото ми стигат силите, да дойдох, кумчо, и тебе да те поканя да ме утешиш. На драго сърце приемам, мила кумичке, но по-радостен щях да бъда, ако ме канеше на сватба. Вярвам ти, кумчо, но не е било както ние искаме, а както е писано. После козата тръгнала обратно разплакана, а вълкът след нея и се приструвал, че уши той плаче. Господи, казала козата, като хълцала от плач, което ти е най-мило, точно не го загубваш. Вярно е, кумице, човек не знае какво го очаква, да си предпази. И ти не се съсипвай толкова от мъка, кога да е всички там ще отидем. Така е, кумчо, и да му да не става, но нещастните ми козленца много млади загинаха. Какво можеш да направиш, кумице? Личи си, че и на Бог му харесва крехко месце. Е, ако Бог ги беше прибрал, нямаше да съм толкова наскърбена, но така. Боже мой, кумице, ще направя и аз като глупака и ще попитам. Дали баба Меца не е навестила къщичката ти? Спомням си много добре, че я срещнах в Малинака. Попитам и дали не би се съгласила да й дадеш едно от момченцата си, да го учи кожухчета да шие. И като говорили за едно за друго, стигнали до къщичката на козата. Заповядай, куме, казала му тя. Взела восъчното столче и го сложила върху покритата яма. Седни да хапнеш каквото дал Бог. После изсипала сърмите в една паница и му я поднесла. Вълкът така лако му загълтал сърмите, че цели минавали през гърлото му. Бог да прости умрелите кумице, вкусни сърми си сготвила. И изведнъж вълкът тупнал в ямата с жарава, защото восъчното столче се разтопило, а вършините, които били леко прикрепени, се продънили. Дръж се, куме, казала козата. Намери ли си майстора? Оле, кумице, петите ми, моля те, измъкни ми от тук, изгорях, викал отчаяно вълкът. Не бива, кумчо,
така гори и моето сърце по козленцата ми. Казват, че на Бог му се нравили крехки пилета, а на мен ми харесват и по-стари, само да са по-добре изпечени. Кумице, козината ми се опърли, целия горя, умирам, не ме оставяй. Да изгориш, кумчо, да умреш, защото когато си жив, за нищо не те бива. Едва премина малко страха на момченцето ми. Много косми от козината ти ще са необходими, за да бая на синчето си за страх. Помниш ли, разбойнико, как се кълнеше, че няма да посягаш на козлетата ми? Не удържа клетвата си и ги изяди, проклетнико. Гори сърцето ми, кумице, моля ти, измъкни ме. Не влизай в грях с мен, викал вълкът отчаяно. Око за око, зъб за зъб, куме. Нали и ти служеше преди малко с думи от Светото писание. След това козата и козлето грабнали сено и го хвърлили върху ямата. После нахвърлили върху вълка камъни и каквото им попаднало под ръка, докато съвсем го умъртвили. Така останала нещастната коза без две козленца, но и без своя кум вълка. А като чули за случилото се другите кози, нейните съседки много се зарадвали. Събрали се, яли, пили и се веселили. И аз бях там. После яхнах моя кон вихрогон и дойдох да ви разкажа тази приказка. Яхнах, добри хора, една сърна, за да дойда и да ви кажа тази лъжа.